Здравейте хора, днес ще ви покажа Clash Royale. Вижте, имам клан чест. Аз съм четвърта арена, имам 1277 трофея, 7505 голд, аз съм 6 левел, имаме 40 джема. Така, днес ще ви покажа една игра. Първо да ви покажа офертите. Имам Legendary Chest. Сега ще играем батъл. О, мага, този ми пуска много яки неща. О, браво на мен, много съм добър в тази игра. Сега ще ми пусна принца. Почти ще ми пусна гоблина. Порт. Гоблин барел. Тук се справим добре. И това беше клипът за днес. Ще направя още клипове, но не днес. Друг път ще ви покажа още много клипове. Сега спечелих Silver Chest и 3 коронки за Crown Chest. Довиждане!